Здравейте, господин Христов, и благодаря много, че откликнахте на поканата. Здравейте, благодаря и аз. Аз изгледах някои ваши участия по медиите и те обикновено са свързани с въпроси по специалността ви в пиар сферата, но мен ми се иска да разбера малко и за човека Александър Христов. Първо ще ви попитам за образованието, тъй като в предварителния разговор си говорихме, че по вашето време не е имало специалност пиар. Истината е, че специалността PR в университетите започна точно в годината, когато аз кандидатствах, 95-та година. Така че то тогава я е имал тази специалност, много малко хора са знаели, или пък студентите са знаели какво точно е това. Иначе образованието ми е международни икономически отношения в УНСС, после продължих докторантура по комуникации, защитих докторат в Софийския университет, т.е. бях докторант в Софийския университет, защитих пред докторантура и така. И от тогава нататък вярвам в ученето през целия живот, което не бива да спира и което сме длъжни да правим така, че да придобива различни форми. Дали ще се учиш от новините, дали ще четеш книги, дали ще слушаш вебинари, дали ще посещаваш курсове, дали ще се учиш от хората, с които работиш, това никога не трябва да спира. А желанието ви за пиар сферата, в кой момент се зароди? Аз казах, влязох в икономическия и тъй като никога не съм влязох в икономическия, защото тогава това беше една от перспективните възможности. И някак си, тъй като винаги съм бил повече човек на думите и на възможността за въздействие и за, така, за сътрудничество посредством думите, някак си от икономическия. Това е частта от бизнеса, която е най-близо до това. Може би, ако бях живял като студент или преди да стана студент в някакви по-нормални времена, може би ще да стана я лингвист, я не знам какво, нещо друго. Така че се намерихме заедно и така, не знаехме от начало какво точно е PR. Учихме се в движение, четяхме от чужди сайтове, опитвахме се да пренастроим това, тези чужди практики за българската действителност. Опитвахме се да се оттърсим от много хора и много наслагвания, които говориха за пиар като пропаганда или като продължение на пропагандата. Успяхме да го направим, слава Богу, всъщност в пиар. Първото, което ми хареса, като че ли е възможността да въздействаш, по добър начин на хората около себе си и после разбрах, че това е малко част от пиар и другото, което ми хареса повече. А то е, че пиар не е само възможността да въздействаш на хората, а възможността да разбираш какви са особеностите на тези хора, какви са особеностите на обществото, в което живеем и да правиш промени в компанията, в която работиш, за компанията, за която работиш или въобще в политиката и в сферата на неправителствените организации и така нататък. Тази двупосочна комуникация, която ражда големите позитивни промени. Това е много повече пиар. Първото е, той имаше един Пол Уилис, един пиар специалист. Той беше в България и той каза, че съществена част от работата на пиар специалист е to put a lipstick on a pig, т.е. да слагат червило на прасе. Но това е по-несъществената работа, нали? Ти да украсяваш нещо така, че то да бъде продаваемо. Не, истинската пиар работа е да правиш промени, позитивни промени в дейността на компаниите, в дейността на правителствата, в дейността на организациите, така, щото те да работят по-добре и да функционират по-добре и да общуват по-добре с хората. Отново в предварителния разговор се говорихме, че важна стъпка в професионалното ви развитие да се научите да бажкате здраво ритника, който да. Ви е ритнал отвън, е била първата ви работа като момче за всичко. Какви са уроките, които си взехте от нея? То урок от първата работа е ясен, че трябва сам да се справяш в живота си. Дали този момент ще дойде на 19, както дойде при мен, или на 33, както вероятно идва при някакви други хора, няма значение. Нали? Първата работа и възможността да управляваш своя професионален живот и финансите ти, те учи на страшно много неща. И да, това е ритника отзад, благодарение на който започваш да се развиваш. Аз, това казах и предварителния разговор, страшно много вярвам в
силата на ритника отзад. Страшно много вярвам в това, че понякога се случват неща в живота на човек, които го карат да промени това, което е правил до този момент, да се насочи към нещо коренно различно, и по-скоро не вярвам, че човек може да се самонастрои да го направи. Ние сме склонни към някакъв комфорт, с който се обграждаме от време на време, и така. И това е нещо абсолютно нормално. Това не е нещо необичайно. И така, като се обърна назад, големите промени в моя живот, а и в живота на хората, с които работя и които познавам достатъчно добре, са точно такива. Ритник отзад. Вие с малки изключения сте работили изцяло в PR сферата. Това изключение е било журналист в вестник Банкер. Как се озовахте там? Да, с изключение на нещата, които работих като студент, обзето почти цялата ми кариера е свързана с PR. Изкарах известно време в този вестник като журналист и там се научих на страшно много неща, свързани с боравенето на информация и с това как да отсяваш важното от маловажното. Чисто на въпроса как попаднах, бях в университета. Бях в университета, търсиха репортери, икономически познания, отидох, писах текст за някакви гъби по материали, които ми бяха дали, и те ги дадоха на заместник главния редактор тогава да го погледне. Дори не ми казаха, нали, довиждане, ще ви се обадим, ако не такова. Той ми погледна текста и казва, почваш от понеделник. И понеделник бях в 10 часа в редакцията, нямаше никой, освен коректорката. И журналистите започнаха да идват от 11:30 и така. Но ме научи страшно много неща. Да отсявам важното от много важното, да се боря за информацията, да знам как, и нещо изключително важно, да знам как с много думи, с малко думи да кажа много неща. Да концентрирам достатъчно съдържание в малко текст. А сега ще ни поразходите ли през останалите работни позиции, които сте вземали? Да. После бях в застрахователно дружество и в банка, маркетинг и PR специалист и PR специалист. Почти никога не се е случвало. Много рядко се случва човек от корпоративния свят да мине в агенция, но така се случи, че започнах като акаунт директор в една гръцка агенция, CV-та се казваше, и след 7 години CV-та спотъна и заедно с Радо и Гери, приятели, съмишленици от доста време, създадохме Параграф 42. Междувременно бях и председател на Българско дружество за връзки с обществеността. Заедно с Любо и Дани създадохме Център за анализи и кризисни комуникации. И въобще весело да е. Пропускате да споменете и още една дейност. Вие сте преподавател в УНСС и в Най-Български. Да, това е другото ми голямо призвание, така да се каже. Нали, понеже тръгнахме по тази практическата част, това го направих с огромно удоволствие. Много хора ме питат как ги съчетавам двете, тъй като и двете са достатъчно времеемки, агенционния живот, обществените ангажименти и преподаването. И аз на всички казвам едно и също нещо. Никой не е казал, че успявам ги съчетавам. Нямам представа какво се случва. Най-вероятно някъде нещо изпускам. Най-вероятно нещо не се получава така, както би трябвало да бъде. Най-вероятно лишавам някакви близки хора от присъствието си, но тук години наред вече станали са 15 години, не мога да се откажа от преподаването и от възможността да се зареждам с контакта с хора и с подготовката за това какво ще им кажеш на тези хора, защото това е изключително важно. Имам въпрос от слушателата Михайла. Какво ви радва в образованието, освен контактите? Има ли нещо друго? Аз ще кажа още няколко думи за пътя ми като преподавател. Може би това ще отговори и на въпроса на Михайла. Аз се родих като преподавател два пъти. Първият е, когато станах преподавател, с ясното съзнание, че ролята на преподавателя е да обобщи знанието и да го предаде по възможно най-верния начин. Докато не срещнах Моника, една студентка в Нов български, която след една лекция, почти накрая, когато аз въвеждаща лекция по PR, когато аз
Говорих за това как е възникнало понятието, какви са различните течения и така нататък. Тя на края на лекцията хвана чантата, излезе от стаята и каза, няма ли някой в този университет най-сетне да ни каже какво е пиар. И тогава разбрах, че някъде греша и че това беше второто ми раждане като преподавател. Моника помня много добре, не знам тя дали ме помни, това беше много отдавна. Тогава разбрах, че ролята на преподавателя е не само да смели да предаде това знание, а и да го направи по най-разбираемия и по най-интересния начин. И от това се ръководя вече доста време и общо студентите се кефат, което пък ми показва, че съм на правилен път. Вярвам в това, което Кен Робинсън казва, никое училище в света не е по-добро от своите учители и че истинската инвестиция в образованието е това да инвестираш в, разбира се, в условията, които студентите и учениците учат, но и в мотивацията и в професионалното развитие на хората, които са призвани да предадат това знание на тях. Отново Михайло ви пита, кои са важните неща, които учите студентите за професията? Най-важното, което бих искал да остане у студентите, е това, с което започнахме този разговор, когато става въпрос за пиар. Каква е ролята на пиар професионалиста? Опитвам се да ги науча и да им дам възможност да мислят, да не се доверяват 100% на авторитети. Университет е първото място в живота на човека, когато авторитетите вече биват поставени под въпрос съвсем официално. Някои преподаватели не го правят, но за мен това е грешка, защото поставянето на въпроси към мненията на някакви авторитети е първата стъпка към изграждането на собствени теории и собствени практики, което пък е най-важната стъпка към човешкия прогрес. Така, опитвам се да им дам възможност да мислят, да задават въпроси, да имат нагласата да задават въпроси. Много е трудно, особено втори курс. Средното образование малко смива възможността на хората и малко притъпява любопитството, но да, университетът дава тази възможност. Университетът дава една страхотна възможност да избереш пътя си и начина, по който искаш да се развиваш. В училище учиш биология, химия, математика наравно. Университетът е място, където ако искаш да се развиваш в сферата на маркетинга, ти имаш свободата да го направиш, работодателите ще са доволни от това и никой няма да погледне, че имаш тройка по финанси. Никой няма да се поинтересува. Така че това се опитвам да кажа, да открият своето собствено призвание и ако дай Боже това е маркетинга и пиара, да се стремя да им го разкажа по най-добрия начин и да ги подготвя по най-добрия начин за професионалния им живот, за бъдещия им професионален живот. Михайло също пита и какво ги учите за живота, припокриват ли тези неща, защото мен ми се сториха общо валидни за... Надявам се да разбират някакви неща от живота, макар че след като им казвам да не слушат авторитети, едва ли мога да си позволя да им давам съвети за живота, още повече за някакви такива неща, но често им казвам едно нещо, което вярвам, че макар и да не го разбират в този момент, в някакъв момент ще го разберат. Поддържането на връзки в общността. Студентите, да кажем, те са дадена специалност, независимо от това колко са, какви са и така нататък, това е първата стъпка, първата тяхна стъпка към установяването на професионални контакти. И им казвам така, вие сте сега на 19, човекът до вас може след 20 години може да е търговски директор в една фирма, вие да сте представител на Еди, какво си, вие може да сте партньори, той може да ви е клиент или вие на него да сте клиенти и така нататък. Затова формирането на тази професионална общност трябва да започва от начало. И им казвам, нали, начините за това са много, да участват в най-различни инициативи, университетски, извън университетски, да участват в семинари, да слушат вебинари и така по този начин да започват да формират професионална общност в сферата, в която те биха искали да се развият. Само ако е трудно, естествено. Нали? Те други неща са в главата, но да. Но това е. А сега на първо четене, изникват ли ви някакви източници, от които можем да черпим знания за комуникации или семинари, вебинари? Има много. Дори в България започнаха много да се правят.
Ако почна да изброявам, със сигурност ще изпусна нещо важно, така че те наистина са много и стават все по-професионални. Това е хубавото, защото беше време, когато не бяха на достатъчно професионално ниво и така видимо отклоняваха знанията в посоки, които не са полезни нито за бранша, нито за хората. Това пък даваше не особено позитивни штрихи на имиджа на пиара. На пиар в България смятам, че сме надраснали това, така че можем спокойно да вървим напред. Ако мога някакъв такъв съвет, ако мога да дам някакъв съвет от позицията на една идея по-опитен човек, е да внимават с гурутата, които проповядват бърз успех, не само в сферата на маркетинга, така навъдиха се напоследък в сферата на дигиталните комуникации, дигиталния маркетинг, но не само в тази сфера, в живота по същия начин. Ако някой може да постигне бърз успех в бизнеса, живота и каквото е било друго, то в повечето случаи е по случайност. В всички други случаи си иска яко бачка. Но ако ти си късметлията да измислиш някакъв продукт, който да задоволява момент на потребност и това да се продава на изключително висока цена, заповядай, прави го, но това е по-скоро изключение, отколкото някакво правило. В едно ваше участие споделяте, поне аз останах с такива впечатления, че пиара е един вид като застраховка, доверието се гради бавно. И в такъв случай искам да ви попитам, ако някъде сгафяме, възвръщаем ли се отново старите взаимоотношения? Винаги ли могат да се върнат? Зависи как действаме след като сгафим. Това е в полето на кризисните комуникации, които наистина са изключително сложни. Зависи какви действия биват предприемани и как се комуникира след като сгафим. Случаите са страшно различни, така че да. Но не всичко е невъзвръщаемо. Естествено, когато една криза е свързана с загуба на човешки животи, тогава нещата наистина са много зле. Но зависи, всички случаи са различни, някои от нещата са необратими, други не. И ние като пиар консултанти, това е изключително важно, ние трябва да сме много честни и открити с компаниите, с организациите и да им кажем, че дали са в ситуация, в която имиджа може да бъде конструиран отново, или пък всичко е загубено. Сещам се за един такъв пример, Cambridge Analytica преди 2 години, знаете го предполагам случая. Тя беше с толкова имиджови негативи, макар че нещата, които беше правила тази компания са спорни, че на практика нейното съществуване се обезмисли. И те я затвориха. Та така. Ще ви върна на бизнес нещата, които споделихте преди малко, че за успеха се изисква време, трудно става от веднъж. И едни от съветите, които давате хората да бързат и да се отказват, като под бързане имате предвид, аз сещам за една песен на Юто, има и английска поговорка, бягам за да остана на едно място. Точно така, да. Но вие го перефразирате и казвате, че трябва да бягаме много бързо, за да останем на едно място и да се отказваме бързо. Аз съм, може би, такъв тип човек, че бих правил нещо, докато не се получи. Не знам в кой момент да се откажа. Mm-hmm. Къде е границата, за да преценим дали да продължим, да упорстваме или да се ориентираме към нещо друго? За първото, за бързането, да, наистина, съвременният свят е такъв, че трябва да бягаш бързо, за да останеш на едно място. Буквално. И трябва да бягаш много бързо, за да се придвижваш напред. Тази логика, това разбиране има и едно друго измерение. Аз съм на мнение, че за една седмица можеш да свършиш 4 неща, може да свършиш и 40. Може да свършиш 4 неща правилно, може да свършиш 40, 10 от които неправилно. И като теглиш равносметката на края на седмицата, какво се оказва? В един случай си направил 4 неща, в другия 30. Да, окей, в 10 си се провалил. Но ние сме, някои от хората са, прекалено много се страхуват от това да се провалят. Не ги обвинявам. Това са психологически характеристики и така нататък. И затова, доколкото е възможно, мога да препоръчам хората да си придобият някакво такова, не знам как да му река, дебелокожие към провалите. Ами, провалив си с това, давай следващото. Ако не става това, значи няма да стане. И така не е необходимо да
да се вкопчваме. И с това е свързан и другия, как да го кажа, съвет, нали, да се отказвам. Ми не става от първият, от втория път, ми откажи се, има хиляди други възможности. Това е мое лично убеждение. Аз знам, че това страшно много противоречи на нещата, които ти казваш, на които много други хора казват, но аз много бързо се отказвам. Много бързо, ако няма нещо, което наистина да си заслужава да инвестираш време и ресурси, него пускам го много бързо. Не знам, това е моята философия. Смятам, че инвестицията на пари, време, усилия, четене и всичко, в някакъв момент тя трябва да започне да се възвръща и тя трябва да е много рано. Ако не, пускай го, не става, явно не става. Така съм и в живота, и в работата. Пускаме сега, когато настъпи кризата, пуснахме един кризисен продукт, кризисен комуникационен продукт. Това беше изключително интересно, почти нямаше интерес. Почти нямаше интерес към него, за сметка на интерес към социално отговорни кампании. Почнахме активно да правим социално отговорни кампании. Това продукт го погребахме на третия ден. А не, третия ден мина, втората седмица въобще спряхме да се занимаваме. Не инвестираме усилия да разпространяваме, да го комуникираме по подходящия начин и така нататък. Виждаш първия сигнал от пазара, че не е особено обнадеждава, погребва и продължавай. Няма смисъл от това нещо и така. Като споменахте кризата, прочетох, че вие сте оптимистично настроен за след това, че сте на мнение, че ще се възстановим и отново ще започнем да тичаме. Отново един от съветите ви е да гледаме новини. Аз целенасочено през целия си живот и избягвам да го правя, защото не ми влияят добре. Но вие казвате, че ролята на медиите е не да ни кажат какво да мислим, а за какво да мислим. Защо препоръчвате първо гледането на новини? Това е валидно в 100% за комуникационните специалисти, за специалистите по PR. За хората от други професии би било добре, но не е задължително. Гледайки новини, и то от различни източници, не от едни и същи източници, а при това гледайки, четейки новини от както от традиционни медии и социални медии, ние успяваме да придобием по-добра информираност за това, което се случва около нас, съответно да тренираме своето критично мислене, а критичното мислене е предпоставка за правилни решения. Като дойдат време да пазаруваш супермаркет, като дойде време да пазаруваш супермаркет или като дойде време да гласуваш. Това е причината. Аз знам, че много хора не гледат новини съвсем съзнателно, защото това ги натоварва, защото през последната година се говори само за коронавирус, пък когато няма коронавирус, има катастрофи, пожари, земетресения и така нататък. Да, разбира се, прекрасно го знам, но смятам, че първо медиите имат своята отговорност за това да променят структурата на новините и начините на поднасянето им. Смятам също така, че ние като хора, които произвеждаме информация всеки ден във Facebook, Twitter, Instagram, TikTok и където и било друго, също имаме отговорност за това каква информация да качваме. И смятам, че когато тези две отговорности се слеят и когато от другата страна застане пък отговорността на потребителите да се информират на достатъчно ниво, така че да могат да купуват и да гласуват по най-информирания начин, цялото ни общество ще бъде по-добре. Няма да избираме разни обезумели барековци, разни фалшиви патриоти, разни марешки и така нататък. Смятам, че ключа към информираността е това. Да се информираш от много източници. Убеден съм в същото време, че това е изключително времеемко. Аз вкъщи имаше един период, първо времеемко, второ странно. Нали, имаше един период, който новините по едната телевизия, после новините по другата. И те ме питат, нали, гледа новини. Аз казвам, те са различни. А те казват, не, те са едни и същи. Викам, не, различни са. По едната телевизия са едни, по другата са други. Да, едни и същи неща са се случили, но се информираш от различни източници. Така че да, смятам, че това е абсолютно задължително за всеки човек, който се занимава с комуникации. И по възможност препоръчително за всички останали, с ясното съзнание, че това е времеемко и натоварващо. Лично за мен ситуацията с коронавируса е първата криза, която има пряко въздействие върху мен. Последната криза в моя живот, която си спомням, че имаше тази през 2008, но за моето семейство нямаше никакви последствия, въобще не я усетихме аз
Даже не съм знал и да. Че има. Във Фейсбук наскоро се появи една статия. Да си представим, че сме момче родено 1910 година, предстои ни Първа световна война, след това кризи, безработица, смърт, Втора световна война и така нататък. И малко споменах, че вие сте оптимистично настроен, че ще излезем от тази ситуация. Какво бъдеще очаквате? Естествено, зависи как ще се справят с вируса, но това са по-умните глави, докторите и ние комуникаторите, да. Надявам се бързо да се справим с самия вирус, защото от това на практика зависи излизането от кризата. Иначе не смятам, че човешката природа, еле пък природа на предприемачите, е склонна да се клёфне вкъщи, да седи и да мълчи в чакане на по-добри времена. Точно обратното, вярвам в това, че всеки човек иска по-добър живот за себе си и за околните. И това ще е основният двигател, по който ще преодолеем тази криза. Очаквам, разбира се, и да се случат и съществени промени в комуникациите. Те вече се случват. Пазаруването минава до някаква степен онлайн, общуването минава онлайн, комуникациите в сферата на пиар също в някаква степен минават онлайн. Някаква част от това няма да се възстанови, ще си остане на това ниво. Офисите, виждате тук какъв е офиса, то е за... Тук сме 5 агенции, сме 60 души, виждаш какво е тук в момента, хората си бачкат от къщи, не по-малко продуктивно, отколкото преди. Така че това ще са големите промени, но бързо ще ги преодолеем и бързо ще се стремим да, говоря в глобален план, ще се стремим да възстановим предишното си ниво на благоденствие, доколкото е възможно, поради една много проста причина. Всеки иска да живее по-добре. Нали, дали ще си на 19 и ще искаш пари за себе си, джобни, за да не зависиш от вашите, или ще управляваш агенция, ето и също. Михаил, също интересува обективността на медиите и тяхната роля в обществото днес. Аз се замислих, че в днешно време, като че ли ние сами може да си подбираме източниците на информация, може да връщаме телевизията на предишно предаване, не сме задължени да слушаме радио, това, което ни се пуска. Там вече има много аудио платформи, чрез които може да слушаш различни предавания или музика дори. И на мен струва, че леко би следва да намалява влиянието на стандартните медии. Намалява, естествено. Намалява и то от, не знам, 8-10 години насам. Намалява както ползването на традиционните медии, така и заедно с това и тяхното влияние. И се премества в социалните мрежи, само че това не е влияние. Но аз това, много съм против това да се казва социалните медии влияят, социалните мрежи влияят. Не, социалните мрежи са хората вътре. Тоест ние не се влияем от Фейсбук или от Инстаграм. Ние се влияем от хората, които следваме във Фейсбук и в Инстаграм, с които сме приятели, с които поддържаме контакт. Те са създателите на информацията. Социалните мрежи са платформа, която дава възможност всеки от нас да изяви. Така че намалява. Много медии в световен мащаб търсят начини как да не да оцелеят, но да възстановят някаква част от баланса, и някои от медиите се поддават на икономически и политически зависимости, за да го направят. И оттам почва да става криво и доверието към медиите, заради това, че за да оцелеят, някои започват да имат сериозни политически и икономически зависимости. И такъв не е случай само в България. Много такива случаи има по целия свят. Ади, от вдъхновителите ви пита колко трудно се намира работа в вашата сфера, тя е една млада дама. В момента трудно, заради пандемията, заради локдауна, който затвори много бизнеси и ограничи страшно много нашата работа. На практика отпаднаха всички събития, което е съществена част от работата. Абе, всичко, което е свързано с събиране на хора на едно място, отпадна. Компаниите свиха бюджети, агенциите търсиха начин как да свият разходи. Така че в момента не е лесно, но пак казвам, надявам се да минем тази зима и от пролета всичко да тръгне нагоре. Ние сме много пряка функция на динамиката на бизнеса. Въобще комуникационния бизнес, рекламата, пиар и всичко останало, и дигиталните комуникации са много пряка функция от това, което се случва в реалния бизнес.
В едно ваше гостуване в края на миналата година пък беше точно обратното. Вие казахте, че трудно се намират хора така за беше, пиара. Да. И така казвате, беше. Че професията е специфична, изисква се сърце и ентусиазъм и не много хора издържат дълго, което мен ме учуди. Какво им пречи да се задържат? Ох, много сме си блъскали главите за това какво им пречи да се задържат. Аз най-накрая стиснах. Стигнах до някакъв отговор, сега ще го кажа. Да, преди година беше точно обратно. Всичко се промени на 180 градуса за 2 месеца. Абсолютно. Така че да, сърце и душа трябва ентусиазъм, трябва пламъче в очите и трябва да го носиш това пламъче в очите през годините, защото човек, освен така за ритника отзад, има склонността с годините да, казвам го така, да пускаш кембей, да си купува ван, да влезе в някакъв такъв дори житейски коловоз. Просто трябва да го пренесеш това пламъче, ако искаш да останеш професията. Защо хората напускат? Защото самата професия е достатъчно динамична и в този смисъл за някои изцеждаща точно към ентусиазъм и от към емоции. Този отговор, до който стигнахме с колеги, защо така се случва преди време, е свързан точно с това, че когато ти правиш някакви неща, предлагаш някакви кампании, те не се приемат или не се реализират, не успяват да се разгърнат по най-добрия начин и ти го виждаш това пред очите ти, не ти приемат идеята или тази идея се реализира, но по някакъв начин не успява. Някои хора, така да го кажем, го гълтат това нещо, го приемат като личен провал, като въпрос, не въпрос, ами като предизвикателство или като компрометиране на техния професионализъм. И това ги изтощава и минават 3-4 години и казват, повече няма да се занимавам с това, изморяваме и това. Това е причината. След това чак идват късите срокове, с които работим, които в някаква степен също са изтощаващи и така нататък. Но основното е това, да прехвърляш, т.е. невъзможността да разграничиш неуспеха или проблемите в работата да ги разграничиш от собствения си успех. Тоест, повечето хора приемат всичко това, което им се случва лично и от тогава, когато го разбрахме, ние тук в агенцията се опитваме да насочваме момичетата да приемат колкото е възможно по-малко лично такива неща, не като неща насочени към тяхната собствена личност, а като това е проста работа, но е трудно, защото самата работа е емоционална. Представете си го като художник, който рисува всякакви картини и където и да обикали, казва, не, това е ужасна грозотия и така нататък. Това по някакъв начин въздейства. Но да, тези, които успяват да се адаптират, да предложат някакви добри неща и тези, които запазят това дебелокожие, което е необходимо, за да продължиш напред, може си векуваме в тази професия. Затова искам допълнително да ви поздравя, че сте се задържали успоредно с преподаването в университета и другите активности. Аз не съм се интересувал детално и подробно, но в моята глава най-добрите PR специалисти в България сте вие, господин Аламанов и Дани Киряков. Благодаря за което, да. Вие и тримата имате доста чести изяви по телевизията и аз лично не мога да си обясня защо някои хора или организации не ви наемат вас. Спомням си, че гостувахте някъде и споделихте, че кампанията на Пловдив, не мога точно спомня за... Да, за Европейска столица на културата. Да, не си изпълнила на 100% целтата. Искам да ви питам защо хора и организации не се насочват към вас, при положение, че се очаква да си свършите работата. Нямам представа. Всеки си знае какви са му целите и знае от какво има нужда, предполага от какво има нужда. Така че да, някои продължава да смятат. Видяхме го генерал Мутафчийски, той до края не разбра, че това, което му пречи и това, което сри на неговия образ е комуникацията. До края не разбра. Най-вероятно перфектен лекар, прекрасен професионалист, обаче за 2 месеца разсипа всичко и
създаде напрежение в държавата, компрометира собствения си имидж и така. Има хора, които просто не го виждат това или не ги интересува, не им пука и така нататък. От една страна. От друга страна, ние, PR специалистите, имаме да си оправим собствената градинка, за да могат повече политици, хора от бизнеса, предприемачи да търсят нашите услуги. Така че част от работата си е при нас. Ние трябва да си я свършим. Първо да се доизчистим от хора, които са до голяма степен самозванци. Това си е наша работа. Ние трябва да поставим разграничения, да очертаем ясно какви са параметрите на професионализма и хората на бизнеса да знаят какво означава това е на PR дейност да се извършва професионално. Първо. И второ, което е доста по-трудно, ние трябва да се научим да показваме, да измерваме и да оценяваме резултатите от дейността, да измерваме и да оценяваме ефективността PR дейностите. Почти в никоя друга професия не е така. Ефективността в финансите е ясна. Много ясно фиксирани показатели или пък възможността да подготвиш някакъв достатъчно добър отчет и така. При нас е все още сме много трудни, много несъвършени. Говоря не само в България, това в целия свят е така. Несъвършени в това да измерваме и оценяваме ефекта от нашата работа. Да кажем, окей, ти си инвестирал такава и такава сума в кампания или събитие, какво си получил срещу това? Ние боравим с променливи, като брой гости дошли на събитието, достигната аудитория и така нататък. Трябва да отидем няколко крачки по-напред и да видим как това е обвързано с дългосрочните промени, които правят. Страхотен пример е образователни инициативи, особено образователни инициативи за деца. Хората, които инвестират в социално отговорни инициативи, образователни за деца, искат, разбира се, да видят какъв е ефекта, не доколко души е достигнала, как се е повишило знанието на хората или знанието на децата, как се повишили знанията на децата, или колко още деца са започнали да ходят на училище и как се е подобрило обществото от това. Тези ползи, тези резултати обаче идват след 10 години. Ти инвестираш в, например, дори в ранно детско развитие, инвестираш сега, чак след 15 години се виждат какви са реалните резултати от тази дейност, но ние трябва да се научим да го изискваме първо това от себе си и после да сме достатъчно честни, открити и отговорни пред предприемачите, пред хората на бизнеса и да кажем, да може да седим на тяхната маса и да говорим на техния език. С коя кампания се гордеете най-много? Много са кампаниите, с които се гордея. Понеже казах ранно детско развитие, работим с фундация за нашите деца и всичко това, което първо започваме, но всичко това, което правим с тях за ранното детско развитие, наистина е повод за гордост. С много други кампании. Те са, всяка от тях си е с различна стойност и с нещо, което е по различен начин си го постигнал. От една страна гордостта идва от промяната, която си успял да направиш в обществото, позитивната промяна. От друга страна гордостта идва от успеха на самата кампания. Това много хора, включително и колегите ти, да се кефят на нея. И така. Значи, много са. Предварителния разговор си говорихме, че не е сега кампания успешна. Mm-hmm. Ще да чуя за неуспешна такава. Но много искам да я кажа, защото това е страхотен урок. Работихме с едни симпатяги, които правят курсове за деца, курсове по добри обноски, по поведение и така нататък. И решихме, тогава те решиха да направим курсове за тинейджери. Курс по поведение, нали, по добро поведение за тинейджери, което означава да разбереш начина на живот на тинейджерите и да се опиташ да го разкажеш, да направиш така, че да ги привлечеш да дойдат на този курс. Пробвахме, търсихме какви канали ползват, какви думи използват, как се свързват помежду си, от какво се интересуват, ходихме, мислихме и така нататък. Пуснахме курс, нито един човек не дойде, нито един тинейджер не дойде
на този курс. Нито един. И така, и тогава много неща се изговорихме вътрешно, защото наистина познаваш поведението на домакинствата, познаваш как сключват застраховки, познаваш защо пазаруват в този иони магазин. Изведнъж срещаш с едни тинейджери и ти нямаш никаква представа какви са те, от какво се интересуват и как каджепа да дойдат на един курс. И какви канали ползват, кое е cool, кое е shit и така. Прочетох за вас и аз мога да го потвърда от личен опит, че се работи много лесно и винаги е било така. Защо останахте скромен, ви го определил. Не се възгордяхте, въпреки успехите, които сте постигнали. Аз не живея с мисълта, че съм постигнал някакви грандиозни успехи. Може би това е отговора на въпроса. Кефа се на това, което правя, бачкам си. И това наистина не живея с мисълта. Не живея с мисълта, че както казах и на другия въпрос, защо, нали, как успяваш, не живея с мисълта, че винаги успявам, може би това ми дава тази трезва преценка, може би съм такъв и по принцип, може би това от шопското потекло, нали, баща ми светло му памет, той е тук от шопски регион, знаете ги шопите, те са такива по-критични към себе си, към всичко останало, може би оттам идва това нещо, нали, да не си вярваш прекалено много, независимо от това, какво си направил. И така, нали, вярвам, че всеки има своя роля, своя мисия в обществото и нямам никаква причина да си се измервам с хора, които имат други професии, биолози, лекари, инженери и така нататък. Няма никаква причина да се стремя да обяснявам, че съм по-добър. Ми не, всеки си е най-добър в това, което прави, всеки се стреми да бъде по-добър в това, което прави. От предишни ваше участие още едно нещо ми направи впечатление. Споделяте, че правилата дават свобода. Мисля, ще да разясните малко по-подробно какво сте имали предвид. Ами, липсата на правила поражда свободия, поражда анархия. Правилата ти дават рамките, в които ти можеш да маневрираш. И колкото по-лесно се научиш да маневрираш в тези, колкото по-бързо се научиш да маневрираш в рамките на тези правила, толкова по-добре ще ти се случват нещата, а рамките, каквито и да са, те са рамки, това означава ли правилата, те дават някакви рамки, те дават някакъв периметър. В този периметър имаш пълна свобода да правиш каквото искаш. Също вие, господин Христов, прекарвате много щастливо време с семейството си. Каква ви е връзката с него? Надявам се добре, дъщеря ми е тинейджерка, така че тук вече, нали, преминаваме през един период, който не се знае как ще се поддържат. Малкия е второкласник, той е голямо диване и да, с него май темперамента ни е един и същи. Като темпо на живот и общо си пасваме, ставаме рано, ходим караме колелета, така че се разбираме. Не знам, има някакъв период, когато става въпрос за семейството, някакъв период, който с децата си окей, после един 10 годишен период, който те не искат да чуят много за теб, не искат да те виждат, да те чуват, после пак има вече като... Скоро си говорихме с един приятел, че ние като хора на около 40-те, чисто семейно, сме в една много такава тегава позиция. От една страна се грижиш за тези, които са след теб, децата ти. От друга страна се грижиш за родителите си, които вече остаряват, започват болести, трудности и така нататък. Така че тази възраст е много специфична и ни трябва много увереност и дебелокожие, в добрия смисъл на думата, и сила, която да си даваме и помежду си, за да се оправим, за да могат всички хора около нас да живеят колкото е възможно по-добре. Ако човек влезе във вашия инстаграм профил, едно нещо ще му се набие на очи, да, че всяка средна редица е снимка на ваша вратовръзка, да, и много добре ги съчетавате. Откъде ви дойде това влечение? По това ризи вратовръзки? Това пак е, може би, свързано с концепцията за ритник отзад. Когато започнах за застрахователното дружество, там, нали, си имаше дрес-код. Аз преди това не съм слагал вратовръзката на турянския бал.
имаш си дрес-код и нали, трябва да си официално облечен после в банката по същия начин. И понеже то, това не е много, нали, за хора, които не са свикнали, не е много, не е особено приятно да ти държиш нещо около врата си. И аз, за да го преглътна по-добре, реши да си го превърна в забавление и така тръгна. Да го превърна в някакво приятно изживяване. И сега всъщност това може би е някаква така психологическа деформация. Бях супер щастлив май месец, когато за първи път сложих риза и вратовръзка, защото преди това 3-4, не колко, 2 месеца преди това, home office, не, кой ходи с риза и вратовръзка и с костюм вкъщи. И факта, или факта, че деня, в който сложих и акта на връзването на вратовръзката, излизането навън ме направи супер щастлив, защото това ознакови връщането на онова старо хубаво нещо, което бяхме изгубили за 2 месеца. И така, просто гледай си го направя по някакъв такъв приятен начин, за да може да ми е кеф. Така. Друго нещо, което се набива на очи, аз не попитах господин Аламанов, вашата стойка за снимка заедно с Киряков. Аха, да. Откъде идва с кръстните ръце. Ох, това се чудихме скоро. От някъде тръгна, от някакъв майтап, обаче не мога никой да се сети откъде тръгна. Някакъв майтап си правихме и тръгна. Но не може. Скоро мислихме откъде сме започнали. Може би трябва да поробим във Фейсбук, да намерим първа снимка. Каква е била и оттам. Но някъде... Някаква закачка беше и така. И къде слушателите могат да се свържат с вас или с параграф 42? Фейсбук профила ми, той е отворен, могат да ми пишат, в Инстаграм също съм достатъчно активен, макар че там по-малко последователи имам. Инстаграм е Мунка Ахристов 42, а там също могат да си пишат, могат да ми пишат във Фейсбук профила, той ми е напълно отворен, има там и мейл и телефон, така че за параграф 42, сайта на параграф, там е описано доста голяма част от нещата, които правим. И има мейл за връзка, мейл го четем всички, така че по всяко време може да пускате, намирате някакви неща и да така, държим връзка. В какво сте се провалили? Ами аз казах дъщеря тинейджърка, не знам, не е шегувам се, нали? Като имаш дъщеря тинейджърка, почваш да се питаш в кого си се провалил. Това в рамките на шегата, разбира се. Вярвам, че темата за провала и успеха трябва да се дискутира само единствено малко преди човек да умре. Защото само единствено тогава има най-точна преценка за това през живота, какво се е случило и кое след кое до какво е довело. Както за успеха, така и за провала. Ако погледнем преди 3 години, да, казах ви за предишните агенции, CV-та с тя потъна поради... Нали, чисто бизнес причини, обвързано с гръцкия бизнес и така нататък. Аз мога да кажа, че нали, като директор на тази агенция, това би било провал. Обаче пък това ми даде възможност да създадем параграф 42 с Гери, с Радо и да сме живи и здрави, да имаме сериозни успехи. Така че темата за провал и успех е ситуационна и наистина според мен трябва да се обсъжда винаги съвсем в края на живота на човек, за да може да бъде максимално обективно. Иначе, аз ви казах, кампании се провалят, събития от време на време. Това не е нещо, което можем да го таковаме. Между другото, вие сте първият човек, който отговаря по такъв начин, много интерес на мисъл, не се бях замислил за нея при това. Може би малко ми се обезмисли следващия въпрос, но той е стандартен. С какво се гордеете най-много? Може би той отговор е близък до това. Гордея, където съм успявал да направя големи позитивни промени в обществото, в живота на хората, с това се гордея. Гордея се, когато... Или се кефе, може би не гордея, когато в лекция, като кажем, и колеги, това е за днес и никой в залата не мърда си, мисли, че имаме още. Или когато ми пишат студенти и казват, ма много готино, покрай вас се запали за пиар, такива неща. Това ме кара да се чувствам добре и това ме кара да се кефа неща, които правя, но да, може би към края на земния път на всеки, тогава той би могъл да бъде наистина много обективен за това какво е най-хубавото нещо, което е направил в живота си.
Благодаря ви много за днешното гостуване, господин Христов, и за лесната комуникация, която вървя помежду ни, за приятния разговор. И благодаря и аз и страхотен подкаст. Продължавайте се така напред. Благодаря много. Благодаря ти, че остана до края. Ако този епизод е вдъхновил, изпрати го на 3 приятели. А ако искаш да споделиш мнението си с мен или да ми дадеш препоръка, пиши ми във Facebook страницата на Нефремиримите подкаст. Усмихнат ден ти желая!